Здравейте, това е Велизар, мой приятел, с него отиваме днеска. Даже не мисля да казвам къде отиваме, ще бъде изненада, само ще кажа, че ще се катерим и ще бъде интересно и забавно. Имаш ли, Велка, очаквания за днес? Развълнуван ли си? Много, човек, нямам търпение. Той преди малко ми каза, че не е спал цяла нощ от вълнение, защото това ще му е първата изява в клип като цяло. Странно ли те така съм насочил този скъп обектив към тебе и да си под прожекторите? И принципно е извън моята зона на комфорта, но... По принцип аз така малко си натегам да ми е по-силен гласа и да се чувам, защото двигателя на колата може би няма да имам тази възможност. Не ме говориш къде за колата. Не, по принцип в момента караш много добре, правилните обороти, правилните километри. Сега сме по дефилето. Отиваме към София до съответното място, ще отбиеме, нека да си вземем кафенца и се виждаме пак. Така, Велка, наближаваме. Виждам, че ти треперят крачанцата. Да. Развълнува се, още държите. Отиваме, сега ще видите къде отиваме, няма. Продължавам да не ви казвам да сте под напрежение. Искаш ли от тук на там какво говорим само на английски? Okay, let's do it. My English is very well, brother. Me too. Tomorrow I gonna smash your face, brother. Why? Чакай, искаш ли да го кажем това същото с руски акцент? I gonna smash your neck, brother. Учили се? Така, снимам вече къде отиваме. Някои може би се досещат, други може би не. Станете за да видите. Та, ако не сте разбрали, ние отидохме на стена за катерене в Утопия. Тук е клип от съблекалнята, взел съм си седалка, взел съм си всичко, което ми е нужно и останете да видите. Бате, гледай за какво става дума, огромно место, ще е пълна лудница. Тук сега ще се покатеря малко, ще се пусна, за да видя седалката удобна ли ми е, как ще усетя механизма за спускането с колана, проверявам и след този тест започвам същинската част, а именно да се катеря по тази висока стена, която е 19 метра. В момента наблюдавате катерене, в което аз не знам точно какво правя, просто се катеря по тези зъбчета или там както му се вика, които ги виждам, който видя, че ми е удобен, се хващам и се катеря, но малко по-късно този ден аз разбрах, че точно тези, които виждате, че светят, това са определени нива на трудност, които вие от програма си определяте и регулирате. Реално вие си избирате нивото на трудност и чрез програма определяте, като го натиснете, кои да ви светят на стената, което е много интересно, защото може да следите своя прогрес и всичко е много по-структурирано. По-късно в този клип, а именно ще видите момента, в който аз разбирам за тази програма, също от човек, който се запознах там на място и лично за мен беше доста интересно да разбера всички тези неща. Измориш се? Има доза паника отгоре и зачудвам. Има. Дали да се фърлиш? Да. Или да си слезнеш пеш. Тук Томан давах предложение, идеи къде да се катериме. Имах предложение на по-ниско, но по-трудно да падаме на дюшези. И в този момент ни срещна човек, който ни обясни как седят нещата с нивата на трудност. Категориите. Моля? Гледайте категориите. Кое са категориите? Ето пример. Това е 5. Аха.
6B. Това е много Това са годините ли? Не, колко е трудно. Това е най-лесно. Колко ти по-ниско чувството, толкова са по-лесно. Значи 5 е най-ниското, така ли? Ами на болдъра, да. Може и четворка някъде да има. Болдър, това е вид. Болдър. Значи това се води трудност, където се закача. При болдъра е, защото нямаш осигуровка. Ясно. Тук се води, че примерно ето виждаш, значи старта, това е старта, трябва да тръгнеш от тук. Дължително. Да. Следващия разлик, ето там онова отгоре е топ. Чак като стигнеш две ръце, тогава се признае, че си минал маршрут. Ясно. И сега гледай отгоре как ще слезеш е интересно. Да. Сега по принцип... Вие падали ли сте отгоре? Не, ти скачаш, не падаш. Да. Паднеш е лошо. Лошо, да. Общо взето чухте какво ни обясни човека. Това, което ще стане сега е, че той от телефона му ще ми пуска ниво на трудност и аз ще се пробвам да го кача, като той ми го постави като едно малко предизвикателство, защото на него му беше интересно, аз като начинаещ човек горе-долу какво ниво на трудност мога да катеря. Тук дори човека беше очуден колко нависоко се качих, като за човек, който не се катери редовно. И идва проблема, в който ти отгоре, като се катериш, не можеш точно да видиш кои светят, понеже някои светят от долната част на пъпката. И аз до нивото, което стигнах, не виждах, че мога да стъпа на една определена пъпка и докато вися, просто се изморих и трябваше да се пусна. Затова обикновено, когато се катерите, отдолу има човек, който ви казва къде може да се хванете, така също и на скалите. Защото когато сте двама, вие имате две гледни точки, ти гледаш отдолу, друг гледа от... По-точно ти гледаш отгоре, друг гледа отдолу и нещата се случват много по-лесно, но въпреки това той се очуди докъде се качих, аз бях доволен, след като слязох вече видях кое светеше, но вече нямах желание да пробвам този маршрут. Приятно ми е. И ти ли си, Милен? Гад съвпадението, браво. То има някой да ми обяснява, защото вече става по-интересно. Той ти изпусна обувката между, защото тя няма такова сцепление, да. Може да пипна твоите отдолу. Там на това. Бая е по-такава на твоите. Трябва да се сваш магнези, защото си такова ще ръцеща. Да. По принцип се понабирам. На лошчета се набирам. Докъде стигнах от тук погледнато? Мисля, че фана... Това, което ми го постави за цел, стигнах ли го? Да. Фана още две примки. Дългата фана. Ясно. Добре. Под на втори, тя е петата примка. Да. Леко велка. Тук Даша ни обясни, че този маршрут, който ще кача в момента, именно тези червените пъпки, рекорда е да бъде качен за 4 секунди и някакви стотни. Сега ще видите на мене наистина колко ми е трудно да се закрепа, пък камо ли да го кача за 4 секунди и някакви стотни. Тук вече реших да се катеря на по-трудно, но и по-ниско с дюшек, така че да няма опасност и да мога да надграда спокойно уменията си.
Трябва с двете ръце да го фанеш. Трябва с двете ръце да го фанеш. Това беше много лесно. Аз не. Дай, фани го сега ти с двете ръце треньора. С двете ръце, бе. Виждате, вели? Това не е като скалите в Орлин, моите момча. Нищо, скоро. Скоро. Много скоро ще сме на върха. Сега ще си седим на дъното. Така, човека преди малко ни обясни, че това са, ето, категории нива на трудност. Това е петичка, аз го качвам. Извинявай. То, аз се катерих на 5, кое е следващото след 5 примерно ниво? Вие сте за петици, шестиците ще ви е много трудно. Ето, това е целта да надградим. То не става така, просто е така. Е, тук е на ниското. Бойлери са ми много трудни. Първо катери на въже, месеци наред, като се върнат О, не. Това е начин да ни откажете, не само ме мотивирате и ето тук ми казвате да пробвам. Да, месеца. Дебек, ако се кача догоре, това нали е ли лавото? Значи съм на ниво 6, така ли? Не. Просто си изкатерила една шестица си изкатерила, вие маршрут си такава. Аха. Нищо. Да, разбрах. Благодаря за информацията. Сега ще видим какво може да направим по въпроса. Да видят хората, че хорското мнение не е важно и няма граници за нас. Гледам. За нас слогенците. Няма ставки без ставки. Ето виж черпята там. Да. Паднете случайно в телефона ли не? Просто може да стане звезда. Само розовите ли си кафе? Да. Имаш и малко стъпчета отброзно. И старта се... Виж къде Е, това? От тук трябва да почне? Да. Добър опит. Беше добър. И тук вече поради натрупаната умора, наистина нямаш как точно това трасе да го кача. Вече ръцете ми не ме издържаха. Това само може да ме мотивира, че не успях да кача това трасе. Момичето беше право. Имайте предвид, че това не е нещо лесно. Следващия път, в който ида, със свежи сили, това ще е първото нещо, което ще пробвам. Ще го гледам хубаво пъпките да си направи стратегия. И съм сигурен, че след всяко ходене ще надграждам. И това ще е всичко за този клип. Ако ви е харесало, дайте един лайк под видеото, абонирайте се за канала ми, така ще ми помогнете супер много. И ако има хора, които са на моята вълна, да обичат да спортуват, да снимат, да заснемат преживяванията си, нека ми пишат, отворен съм на всякакви предложения, свързани с спорт, изпитания и такива неща. Това би било страхотно както за мен, така и за вас, защото взаимно може да растем и да си помагаме в нашето развитие в YouTube. Това е всичко, чао и до скоро!